Полицаите влезли в жилището на улица Липа в 22 часа с нощи. Всички 13 чужди граждани са били в апартамента не за първи път домакинът е залавен с нелегални емигранти. Според чуждите граждани те са от Сирия, не представят документи. Течат разпити за да се установи как са влезли в страната. При отилият ги мъж е задържан за 24 часа, работата по случая продължава. Припомням, че преди два дни в Свиленград премиера Бойко Борисов обеща да бъдат затегнати мерките срещу каналджиите, които помагат на чужденци да влязат или да преминат през страната. Между времено днес пък стана ясно, че нито един чуж гражданин не е получавал помощ от социалните. Причината е, че не се е регистрирал бюро по труда като безработен, въпреки хилядите бежанци, които са в България и имат легален статут. Само подобна регистрация би им осигурила социални помощи, коментираха от регионалната социална служба и бюрото по труда.